Мирослав Любомиров извежда 22-мата на стадион Берое в Стара Загора. Интересна истината, никой не знае защо се забавиха. Трябваше двубоя вече да е започнал, но в крайна сметка очевидно закъснението на този двубой ще повлияе на всички останали от тук нататъка. Той с технични действия, малко повече усилия, Франциско Политино успя да стигне до топката, но не и да продължи към свой съотборник. Няколко нови попълнения с повече работа, с повече самочувствие на играчите. Ето сега това изглежда опасно. Асен Чандъров отляво. Асен Чандъров справи се с двама футболисти в първи момент, трети обаче му отне. Сега Франциско Политино е с топката. Те вече са пред другата врата. Грешка на Политино. Тук трябваше доста по-точно да подаде топката. Търси с дълго подаване Франциско Политино. Без проблеми за отбраната в бяло. На Берое, в случая това бе Карлос Алгара. Някой преди малко, че грешка на французина. Също направи футболист на Берое, в случая това бе Карлос Алгара. На тази позиция Кевин Сейхъс го виждали да действа и като полузащитник и малко по-напред в схемата на Берое. Не му е чужда и тази роля на десен краен бранител. Тъй като споменахме победата на Рамоса, реши да търси с дълго подаване Политино. Не успя последния да овладее. Пък Николай Митов реагира с още една промяна. Тя може би се дължи поради факта, че Виктор Очай получи жълт картон преди малко. На негово място до края на двубоя ще наблюдаваме Еманиел Мулачол, или иначе казано Мани.